Ма ти пак ли си тука, бре? Това е та киномания, дето правите. Това не е Холивуд тук. Кай са, кай. Интервю ли искаш? Байде почнахте с тази Коледа. Две пияни джуджета ми режат парното в входа. Дедо Мраз са товари, дамаджани, печки, фурни, двигатели, акумулатори от дивана. Дедо Мраз товари отва ушината и после кара по Лапландия и вика: изкупувам желязо, изкупувам желязо. Капут, мамут, овцевът, овощар, лайнар, климбар, гранчар, пример. Това снима ли да м***? Добре, и аз сега като имам коми, откъде чулазия? През климатико, през фритюрнико. Ония ден му писах писмо: скъпи Деда Мрази, искам свински ушички и акумулатор за жигула. И капачката на дървото нещо е с разпилена резба. Така че съм преценяем. Какво? Аладин и вълшебната лампа? Аладин? Аре, бей от тука, Какво лъжете? Аладин и вълшебния карбуратор. Абе, ма, какъв е пато? Кой го направи известен пато? Аладин ли е? Аладин ли е? Човек урезания травестит. Добре, кай ми, моля да имаш толкова пари да се снимаш в филми и да караш тръга. Я един път го видех, мина с някаква мушама. Викам, каква е тази нова бричка? Та е служебната. И лампа търка. Търкаш тази лампа, бре. Куре, та лампа търка там, то лудо. Има излезне. Еба майга. Те ти лампа. Търкаш и излиза Буховски селите краставици. Както и да е така. Продължаваме натам. Тя това Аладин го помни още преди да го обрежа. Играше у Марек дупницата. Заебай спорт и свет. Бекъв наркоман му каза, че ти изпълним 3 желания и това беше край. Първото желание му беше: искам херца. Без херца нема яло. Право подрипат. Идва след 2 дена пак. Второто желание: искам още херца. Так, след 2 дена пак идва, пика бе и така, няма какво да измислим. Да ми да още херца. Так, яре. Шопа. Аладин нема, айде. И те това. Значи най-добрата Коледа, която съм имал, беше през 73-та, големия снег. Сите врабци бе измре, замръзна, е така. За чугерец. И ти разправям. Пинокио, жена му Топола, брат му Орехо, мървовете от 3-то районно, Данчо Лечко, здравената Капа, Вълко, 3-те свини, 7-те кози. Бе, разуме се от някой от сирения тогава. Тия само пущат, упрека Слачо. Индиана Джонс и Хари Потър, бе. Къде бе с Хари Потър? Теба и... И аз си спомням у Хогвартс. То Хари си беше вземал 10 грама херца и 5 грама кока от това Хагрид, големите бузите големи. Та си беше струшил дрова. Оттам го изби на простотия, тапана и пусна сигнал за бомба у Хогвартс. Леле, после като го набрана как бой от 3-то районно, там у неговото село. Миров долу ли е, Гавров долу ли е и не знам. А то Дъмбълдор. Дева, спаре, кестьорче, дева. Бъдо ли го, че му стръпнат бомби. Както и е. Един път на морето на Червен брег му платих да се вози 10 минути на джетове. Имаш да ми даваш пари, педофил и скета. И така с пръчката размахва. Експелиар, вузи, филис, мифи, ма що размахваш, бре? Ма що размахваш, бре? Кого ще ли гониш, то? Какво ще ли гониш? Размахвам. Пенсионер такъв. Какво размахваш? Так и това е. Так. И това е. Къде е то Гандалф? Къде е то Гандалф? Къде? Фродо къде? Къде е Фродо? Па им завърти, Добре, как може първия път да ти е с хоби? Как? Представяш си? Той е щупил пишките направо. Той ми щупил пачоците за мен. Аз ти казвам, Фродо иска хобити да мада. Това е Фродо, иска да бие хобити. Иска да ги кеца. Той Фродо, това прави по цял ден на дискотеката. Той ебе хобити. Как му? Първият път легат ли си, бате? Това, сам го отваряш, бате. Хобитска пишка. 1,20 м хобит с 8 метров пачок. Кай ми, дай да не спрат филма ти.
Така, дайте да се върнем на темата за Коледа. Издирваме товарите. Даваме ви 2 паници, гювеч и един турски поялник, фенерче, като награда за главата му. Той прееба 1000 деца. Не им донесе подаръци, не им донесе даже и картоф. А на мене не ми донесе тампоните за жигулата. Аре, чао, че имам работа по шейната. До нови срещи и престанете да вярвате в Коледа. Джуджета, подаръци и снежанки. Джуджета, подаръци, снежанки, бради, мади, обезкосмени, кози. Нема такова нещо. Кур за Коледа. Кур за джуджетата да вземат да пораснат и тогава да ми мъжият. А Деди Мрази е толкова навътре с нещата, да хване да ми асфалтира улицата на село. Пастум! Обаче гледай, за първи път не щупих нещо в клипа. Дедо Мраз е негър. It's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday.